Здравейте, приятели! Представям ви онлайн битка на играта Rome Total War. Битката е 2 срещу 2, както виждате, аз и моят съюзник Headshot Machine сме с нациите Брути, а нашия опонент, всъщност нашите два опонента са с Пиора и с Британия. За жалост единия бот лефна. Знам ли защо? И така виждате, моята армия се състои от 3 Urban кохорти, от 5 Roman Archers и 6 Praetorian Cavalry, в които единия ми е генерала. Така моят съюзник Headshot Machine разполага с 5 Urban Cohort, 6 Roman Archers, 4 Praetorian Cavalry. така ето така тук се виждате, Трябва да се справиш бързо. че Шпиора е лефнал, така обаче нашия... Аз не играеше по ЦЛБ. Да, виждате, ботчето не е по ЦЛБ, пак много бе, какво да ви кажа. Компютър е very hard, бе. Да, както винаги на мене компа ми е very hard. А този болък ме обстрелва и с артилерия. Аз дойде да пробвам доклада. Идвай. Моята къл не е. Аз нямам пехота. То ако бяхме по цел ще да го смачкам, ама. Сега. Дай първо да смачкаме компа пък. Я мини с пехотата в мене. Пък Спиор, т.е. Британия мисля, че ще изчака. Така, Британия обаче има колесниците, не трябва да си хабим много кавалерията. Смисъл, това няма да влезем с кавалерия с пехота желателно. Така в момента аз ще чаж... не, ще ми чаж... Аз ще ги забавя с стрелците ми кавалерията му. Така, но разбира се, те ще ми спанират веднага, аз си спращам юнити. Как ще тъбе, праща ми пехота, бате. Хич не е тъп. Слагам си на меч преторианците. Знам. Ма много ми лагва от това от записа. Ма той няма никакви апгрейди. Така виждате, нашия опонент му свали генерала, така някакъв пич пише по скайпа. Дай оправи се с Британия, защото атакува баци. И така виждате, смачкахме го, забравих, тук имах 2 юнита кавалерия. Да не ги загуба смешно. Така в момента виждате, че тук стана едно малко меле, в което аз победих. И така, тъй като бързо справихме с нуба, който разбира се лефна, аз изпращам пехотата за помощ към черячите. Виж, той те чарджва преурбаните, смачкай го. Аз ще изстрелци. Ама първо с колесниците аз го стрелвам. Аз ги стрелвам с по което. Ама аз съм го смачкал, не идвай към мене. Справи се. Онаджерите. Аз чух, що ми умря така изведнъж кавалерията на един юнит. В смисъл, светна бързо. С 2 юнита кавалерия ще го оправя. Не ги. Секунда, даме господа, защото малко... Тоест не малко, много ми лагва. И да ми лагва, съжалявам. То може да е от тебе, защото ти си хоста, бате, как те? Така ето вече с Пиора няма нищо и онаджерите са вече опаника. Черетите, изправи ти стрелците към черетите. Аз тук си играя. Смешна битка, баце. Баце, трябва да продава това. Трябва като Дон Валураш това. Рома да ти пише цълба ролес. Да няма нова. Ето пак не е гарантирано.
Този да не те чаржна, бе. С черетите ли те чаржна? Да, не. Уоу. Тук са да ги чакат, нормално. Това... Той е нуб, бат. Аз съм ги обстрелвал. О, чакай, не съм включил огнените. Хе, измират. Да. Опа, на части. Да, бе. Ти идваш към. Ти идваш да хотят. Тя да се справя с темата пъмът. Аз съм прегати. Варна. Аз гоня това, което му останал, бате. Не знам що. Арчерите ми измират светкавично. Айде, я панирах се. Я аз да си учарна с кавалерите. Какво занимавам се? Трябва да се част. Ма всичко ми панира. Вече ме ядоса. Край. Няма нищо да гоня. Пиши ме много пред брат. Аз с пехота се отивам долу. Нищо. Я върна му се някакъв черети. Я да ги чажам, докато не ги е видял. А? Едните черети му панирах с пехота. То само те му станаха черетите там, където са му се върнали. Ай, тук. Да, това е. Виде ги. Аз па забих генерала в черетите. Не трябваше. Аз мислих, че няма да ги види. Я хелпни. Защото не искам да губя генерала си. Черети. Там където ти е черетите, бат. Дай, ще го забавя. Идва, ще го забавя. Аз следващата битка я ще направя това. Ека. Значи аз стрелям вече. Май не остана, бате. Скиня почи... Тука ми се видя едно знаменце, ама къде? Ще го изгуби. А такова чери. Бъдете. Дей се. Тия ли? Аз видях други черети. Аз ги скопах. Ма то няма апгрейди. Те са много, бе. Не, един е вдигнал експириенс. Ха-ха. Бе, какво гъга на тия нубове, бе, бате? Али записваш? Да. Приятели, това е аз съм. Пиши. От папка те дам. Я, тук е. Али ще им каже г. Бате, как си загубих арчерите, смешно. Видях бойте. Бе, па да не мога да задържат едни черети. Как те? Така видите с 4 човека. 4 човека моят съюзник е взел повече. Виждате този нуб, който всъщност е компа, защото лефна, но каквото и да е, то пак ще да е един и същи резултат. Е убил малко над 250, 266, както и да е. И това от мен е Горгончо и Headshot Machine. Довиждане и до нови срещи.